И така, днес беше българския ден на световното първенство по ски ориентиране в Ридър, Казахстан. Българската смесена щафета в състав Станимир Беломъжев и Антония Григорова-Бургова завоюва бронзовите медали. Как се чувствате? Повече от добре. Искрено се надях да повторим успеха си от миналата година и успяхме да го направим. И съм много доволна, имайки се предвид лошите, ужасните метеорологични условия тук в Казахстан. Миналата година на Европейското първенство отново бяхте бронзови. Дали планирахте този успех? Надявахте ли се? Сънувахте ли го? Искрено се надявахме да може да го дублираме успеха и на световното първенство. Да, имаше малко притеснение и мечта, може би преди самия старт, дали е възможно да го постигнем. Смятам, че и двамата се мобилизирахме и давахме всичко от себе си за този резултат. Остава още един ден за участие на българският отбор, тъй като нямаме щафета, остава индивидуалната надпревара в дългата дистанция. Имате ли някакви планове за там или вече световното за вас приключи? Не, в никакъв случай. Бориме се до последно. Ще дадем всичко от себе си и на дългата дистанция и дано и там резултатите са така хубави. Надяваме се да направим чисти бягания, да успеем да реализираме потенциала си, за който цяла година сме работили. И разбира се, борбата винаги е до последния старт. Не може да се каже, че световното за нас приключи. Благодаря, пожелавам ви успех. Вячеслав, считываться ему надо еще. Stanimir Belomășev and Antonia happy about this medal. This is something they have expected for very long, and now it's about the sixth position. I have problem, but Congratulations. I like a donkey. А он говорит по-русски? Да, по-русски. Немножко? Тогда надо грузить. Silver